Здравейте! Днес ще ви покажа как да направите еспресо мартини. Той се прави много лесно. Основата му е водка, калуа, кафе, в случая еспресо и захарен сироп. Еспресо мартини, виждате колко лесно се получава, особено ако имаме повече желание. Перфектно е за диджестив, може би, или за компания на десерта вечер. Може да го намерите във Vida BG като бъндъл. На здраве!